Здравейте ви, боксери, успяхме да си върнем някои от работите. Марина, престани да спамиш. И сега ще ви сложа спичат. Другата къща пак ще е на дърво. Ето виж кое дърво става също. Стига с тия дървета. Може да направим друга къща, смисъл да се свържа с мост. И едната къща е твоя друга. Да. Аз ясно, че се забавя. Сме горяли, значи се забавя. Ще видим. Дай да легнем да спим. Аз изразходих всички акол. Какво си правил тук, бе? За какво си сложил тия бутуши и това? За мен ли си? Слагам. Айде, де! Какво става тук, бе? Какво е? Какво става? Ти си тъп. Просто си като Гьон. Що е? Не да чуе, какво си право. И можата заровя като хората. Марине, казах ти, отделяй работите! Тъп ли си или... Да! Къде ги отделям сега? Гледай работи, ти си взе кирката. Там? В този другия част, дето е дървото, ще стои и камъка. Тук слагал дърво. Ай, изчупи този камък, защото... Ще направя фул диамантен броня. Ще имаме почти 2 стека. Искаш да кажеш шайра, не диамант. Ако кажеш диамант, нещо. Значи на мен ми трябват панталонки. А сам повече. На теб ти трябват бутуши. Отъпваме горница. Ще остава твоята айтемова част. Ще трябва за храна. Например на Iron Брадва. За какво? Изчисти да работи.
Значи една. Готово. Къде си ти? Едно дърво. Долу ли да слезна? Аз ще се взема. А къде да те оставя? Честно. Оф, се опраскача догоре. Ох. Не, всъщност ще ти сложа честа, където е и лопатата и диаманта на такива. Оф, трябва да направим по-бързо слизането. Сладно е вече. По-бързо слизане, падаш долу. Да. Точно това имах предвид. Къде си? Що не си взе бронята? Изведнъж съм пред теб и изведнъж съм за теб. Добре. Съм като Аз ще разруши спалнята и оттам ще има... ще... коридорчето към моята къща. Тя твоята къща на другата страна. Не твоята, а моята къща. Аз какво да направя? А ти ли се правиш къща? Да бе, отделно. Ама В смисъл, айтемите ще са общи, обаче... земята или Не. Ще лети. ще лети? Моята не лети начало. Мажонка. А айтемите ще са си общи. О, да, трябваше да си направя кирка. Не кирка. Да. Сокира. Така. Сокира. Ти храна в себе си имаш ли? Даже се не дам нещо. И аз не знам. Какво правим сега? Сега какво ще правим? Нито аз, нито ти имаме храна. Там ще къщата. Моята къща ще се държи на една дърва. Паднах. Ти в мината ли си?
Ще взема една лопата и си направя едно нещо. Това е голямо простие да го правим. Само да не взем чумите да може. Аз съм на моето дърво, ако го виждаш. Трябва ми 2 аера. Господа и дами, аз ще спирам клипа. Ще видим в следващия клип, в който ще продължа да се правя къщата. И това е всичко.